Здравейте хора, аз съм Мартин. Всеки един от нас мрази да става рано сутрин. Аз когато и те мрази да ставам от леглото, но когато ставаме някои по-бавно, други по-бързо, го правим с стил. Сега ще видите някои от тези събуждания. Хайде, време е за ставане! Хайде, Джим, ставай! Добро утро, приятелю! Как си? Как спа днес? Наспа ли се? Да, наспах се. Какъв чудесен ден! Колко хубаво време! Каква хубава сутрин! Спокойничко, уютничко, топличко! Ей, бързо, ставай! Време за училище! Стига бе! Значи, омръзна ми! Да ставам рано бе! Омръзна ми! Кой го измислил това ставане рано бе? Значи, скапан живот! Живота ми скапан! Няма да ставам рано, няма! Закуската е готова, Уили? Значи как не ми се става? Джони, трябва да ставаш. Бе, сега си вика от тебе, бе, не ме стряскайте. Сега вика, по-тихичко. Хайде, време е за ставане. Ой, няма кажеш, че какво направя, ясно ли ти, бе, що дадеш да смачкаме, ще убия, бе, ей, махай се от тук и ме оставя да спя, бе, ей. Качето чака долу, трябва да ставаш. Стефчо, хайде ставай вече. Първо трябва да се уравновесиш. Трябва да намериш балансът в себе си. И тогава може да опиташ. Предполагам сте се познали в някои от тези типове. Много се надявам клипът да ви е харесал. Ако това е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и до скоро!